Тъй като ме питаха как си паля наргилето, използвам просто тази запалка. Тя е абсолютно също като нормалните запалки. С тази разлика, че гъста върви по тази тръба и накрая създава пламък. Тя вече е горе-долу празна. Тези, които използвам, въглените, които използвам, са тези. Sapphire. Това е по-големия размер. Има и по-малки. Тези са около 4 см широки. Има и които са 2,5 см. Ирански. В Германия струват около 2 евро. Евро и 52 евро, зависимо от кой магазин се взимат. Отваряме ги просто. Изглеждате така. Много е важно да не ги изпускате, защото се трушат много лесно. Типични пресовани дървени въглища. Значи използваме такива щипки. Те вече са стари доста. Важно да са от тенекия, а не от мед, защото меда много бързо се скапва. Просто ги прихващате. Използвате това. Повечето щипки го имат, за да не мърда. И го запалвате. Значи, може да видите, може би, как започва да пръщи бързо. Бих го доближил до камерата да се види повече, ама камерата ми не искам да я скъпвам. Така. Може би чувате как пръщи започва и да гори. В момента има и такива малки линейки, които се виждат как върви горенето. Ако искате да стане по-бързо, може да го запалите от повече различни страни. Така. Виждате как дима се вдига. Има сравнително лек аромат, сравнително с други въглени, които съм използвал. Но пак е неприятен и трябва да се пали навън. В момента също съм на балкона. Хубаво е малко да го подухате, за да сте сигурни, че е свършил. Значи, ако е вечер, тук мога да видите как става червен. На пипане, примерно от това разстояние, вече е много топло. И ето виждате в аглите вече там, където е по-сиво, това фактически е вече много зачервено. И това е, така се пали. Също може да се направи вместо запалка да сложи свещ или някаква горелка. Същия ефект има, само че при свеж внимайте да не го изпуснете в свеща. Това е.